Audi A7. Промиване след промивка на DPF филтър, който е минал през пречистване и промивка през тази машина за промиване на DPF филтри и катализатори. M комплект Павло още свети машината. Тук на тази машина се перат, чистат. Най-вероятно и сега има, да, ето виждате ли, работи, сега се пере нещо друго, някакъв друг DPF филтър. И M комплект разполага с 4 такива машини, едната от които е за продаване, голяма, и пере DPF филтри катализатори 0884-333-269. M комплект Павлово, дружба Люлин. Пране и чистене на катализатори, DPF филтри, ремонт на изпускателни системи на бусове, кемпери, леки автомобили, таратайки и други такива подобни. Чао, 0884-333-269.